Братле. Абе, днеска кога ще ходим на това, бе, да се бегаме у мола? Чеки малко. Къде си ти, бе? Я застави на светофара. Я, че ти таком. Така, махаме базика с рейсерите и всъщност искам да ви покажа Honda CRX второ поколение. Аз съм доста добре запознат с тази кола, защото на времето, както някои от вас знаят, споделял съм, имах Civic четвърта генерация, който на практика от тук напред е почти същата кола. Всъщност това мнозина от вас може да забележи, че е една много компактна малка кола, в смисъл вижте носа докъде е, малко над коляното ми е. Но реално погледнато носа е слупен надолу, което го кара да линиите по асфалта, и другото, което е много забавно, имаш супер много видимост отпред, отзад не чак толкова, но това ще ви го покажа малко по-натам във видеото. За разлика отпред обаче, тук нещата са малко по-различни. Задницата е доста висока, почти ми е до кръста, и като добавяме крилото, доста става така тлъста, нека наречем, но в същото време седиш до тази кола и си викаш, това е супер малка количка, а на снимки и на видео изглежда малко по-голямо. Това купе на Civic, между другото, има няколко форми, като аз си спомням лично, че имаше седан, имаше едно, дето се викаше Shuttle, то мисля, че беше и 4x4 на всичко отгоре, съответно хеджбека, който аз имах, и тази най-спортна версия, която е CRX, което мисля, че се води купе. CRX има първо поколение, което е на предния Civic тройката, това и след това още едно, което е доста по-мазно, нека така го наречеме, и се казваше Del Sol, който коронния номер му беше шибидаха, защото на практика беше тарга и тавана влизаше отзад в багажника. Супер тарикатска кола, надявам се някой ден да видим и такава. Сега, видяхме отвън колата, мисля, че е време да влезнем вътре да ви покажа. Не очаквайте нещо вау, но за мен този интериор е нещо познато от едно време и аз много се изкефих днес, като влезнах в тази кола. Вече сме вътре в Рексито. И това, което казах тук, що е, че тази кола за мен има много голяма сантименталност и е изключително познат лейаут. Като тук в случая имаме фейслифт, като няколко промени са при мен. Аварийните бяха тук отгоре на един тогъл наляво надясно, а тук са на копче изнесени. Няма нищо електрическо и дигитално в тази кола. Единственото е часовника, което е електрическо, излагах и горе люка, който, честно да ви кажа, ме е страх да го отворя, защото съм имал много проблеми при моя Civic с него. Сега, като казвам, че наистина е супер аналогова кола, реално това е единственото електрическо копче в целия автомобил. Мисля, стъклата са на виги, дали. Другото, което е много хитро, тук са сложили едно чекмадженце за стотинки, което е тарикатско от едно време, и това, както може да се сетите сами, не е оригиналния волан, с фланеца, спортен кормило е някакво. Нещо, което веднага може да ви направи впечатление, че тук нямаме копче за климатик. Нали, в някои версии може и да го има, доколкото си спомням, но тук сме наистина много олдскул. Тоест лятото, джамовете долу, люка ако ти се отваря, потиш се на копеле, обаче се забавляваш с тази злобна малка количка. Така, един много тарикатски елемент за тези, които знаят рубриката. Това ви е дигиталният часовник. Това е капаче, което се сваля и тук може да си настроиш часове, минути или да го разсетнеш изцяло. Въпросът е, че когато колата не е на контакт, ти не можеш да видиш колко е часа. Японец е помислил за това. Натискаш цялото капаче и часовника светва, докато го държиш. За мен лично е много тарикатско нещо в тази кола. Значи сега, феновете на CRX и на Civic ще си умрат от тях, че виждат здрави такива седалки, защото това е супер рядко велурчето, което много лесно се къса тук на тия хълбоци, нека така да ги наречеме. Аз имах такива седалки, просто не пише CRX в тях в Civic и шофьорската беше унищожена. Търсил съм, ровил съм, млъкни бе, но така не можах да намеря, но това беше едно време, OLX още не беше активен. Стига сме си говорили за купето, всички знаем, че също за един Civic-CRX двигателя е най-важното.
Тук в случая имаме D16 Z5, 124 коня, двувалов, не е VTEC, за съжаление, големия мотор е VTEC-ов, но понеже е двувалов, имате малко по-голяма гърбица тук, което налага на капака да има една гърбица. Видите ли такава гърбица, особено на Civic от четвърто поколение, бягайте надалече, защото това ще ви скъса шортите. Нещо друго, което е много важно, този мотор трябва да има масло в него, иначе ще му разкажеш играта. Стига да е добре омаслен, бой, бой, бой и отново бой. Стига съм ви разхожил около колата, аз лично искам вече да влезна в нея да я покарам, защото тази кола, както ви споделих вече няколко пъти, за мен е един спомен от миналото, някъде 2005, 2006, 2007 тогава, което за мен си преди 20 години. Сега, по спомен, палеха от раз. Да видим тази как ще се справи. Контакт, изчакваме помпата. Мърка като котенце. Нищо, че е наблизо 200 000 км. Айде да ходим да я караме. И сега вече сме в Рексито. И не знам защо само ми идва да му викам Кибика, Кибика и Кибика. Просто аз се пренасям, както ви споменах вече няколко пъти, в една част от живота ми, която притежавах Honda. И винаги много съм и се кефил, нали, въпреки всичките, които се бават, нали, Honda правят косачки, 4-цилиндрови малолитражки и така нататък. Винаги съм бил над тия неща, защото карайки такава кола, ти сам разбираш всъщност каква е формулата на този автомобил, която тук, нали, е малко на квадрат тази формула, защото тази е малко по-лекотена, по-маничка е и, нали, по-спортно насочено с по-големите мотори. Абстрахирайте се от скърсващите звуци, това няма никакво значение в момента. Има малко работа по тази кола, това е ясно, не е първа младост, а е автомобил от Япония от 90-те години, който обикновено тия коли много страдат от ръжда. Повярвайте ми, знам от личен опит. Моите измини от такава степен, че просто не беше смислена да я правя и да продължавам да я карам. И до ден днешен ме адски много яд с тази кола, защото просто си обичах. Знаеш какво е да обичаш кола. Няма повече какво да кажа. Факта, че нямаме климатик е много забавен, особено в вече леко пролетен ден, в който слънцето си пичи. Даже ще сваля малко седмика да направя повече сянка в купето. Това, което спомням в момента, тя беше с малко по-спортна кен генерация, т.е. кенчета от всякъде. И беше мега шумна, особено на магистрала. Никога няма да забравя пътувах за Пловдив един път, просто при колата можеше да дига 120, 130, 140, 150. Но аз не исках просто защото вътре ставаше така какафония, че дори радиото не се чуваше. Аз си бях сложил класическите, нали, елипси, имаше си прилична музика за онова време. Обаче просто беше някакъв ад. И като казвам някакъв ад, се сещам, че става въпрос за 5 степенна скорост на кутия. Между другото, в тази кола не знам дали е слаган шорт шифтър, но кутията е фантастична просто. Толкова мазно сменява скорости, че е очудващо добра. Не си спомням скоро да съм карал ръчка, която да ми направи такова голямо впечатление, толкова добро впечатление в смяната на скоростите. Просто е мазно. Много яко. Много ме кефи. Да се върна. Широк скоростен път, вземи си тапи за уши. Със сигурност. Градско, ева ти усичката. Много е яка. Спомени. Не знам дори как да ви опиша чувството да влезнеш в стар автомобил, който си имал на времето. Може би все едно да сложиш стара ръкавица, която не си носил с години. Просто усещаш как пасва, нали, примерно някаква кожа, на която наистина усещаш как е взела формата на твоята ръка. Наистина за мен това е много стряскащо усещане в момента да се намирам в такъв автомобил. А на времето, когато имах четворката, естествено, CRX двойката ми беше голямата мечта. Исках да го имам него. Купето толкова много ми харесваше, така хубава стойка имаше. Нали, въпреки, че не е на някакви 19-ки, 20-ки, тук мисля, че са 15 или 16 цолови гумите, просто му отиват. Малка е колата, изпълват арките, някои неща просто си подхождат. Тук ако сложиш големи джанти, както беше, нали, много модерно на времето,
няма да й седат добре, със сигурност. И понеже го карам тотално по спомен, си спомням, че моята беше абсолютен картинг. Нямаш хидравлика, със сигурност. Единственото хидравлично нещо е педала на спирачката. А спирачките по спомен изобщо не бяха добри, защото нямаше ABS, т.е. абсолютно всичко в този автомобил разчита на твоите умения, преценка и реакции. Галено и виках каляската на смъртта. И сега ще отидем нагоре по завоите, за да видим дали спомена от картинг усещането в този автомобил е същия или просто фантазиите ми са се изкривили с годините, защото наистина си спомням, че това беше страшна играчка по завои. Можеше да изцеждаш, а този мотор много обича оборотите. Оборотомер е до 7500, така че доста хепи на ревинг и нямам търпение да раздуя едно хубаво нагоре сега по планината. Така че до след малко. И сега да я потърбозим малко по завоите. Може би е позагубила малко от мощността си през годините. Или аз просто си спомням повече мощност. Но често казано прилично се движи, но усещането за картинг определено го има. Много лека кола, но много е плантирана в завоя. До сега не съм усетил да ми не дозавива или да отиде в свръхзавиване, т.е. да ми поднася задницата. Спирачките, както си казах, нищо особено. Но можеш да я мяташ по завоите с много голям кеф. Не е свръхмощна. И знам ли, може би съм се разгледал през годините с тези зверове, които караме. Но определено е кола, която изисква да си инволвиран в процеса на шофиране. Много е забавна. Определено. Сега догонваме трафика, което е нормално. Днес, между другото, времето е феноменално. На фона на всичкия дъжд, който се изсипа последните една-две седмици. Идеален ден за шпорене на една японка по планински пътища с завои. Определено, наистина, това, което помня, че тази кола е абсолютен картинг, е вярно. Много заслужава си просто да седнеш в една такава машинка и да се позабавляваш. Има много аналози. Nissan има такъв аналог, Mitsubishi Colt се сещам, че имаха такава подобна кола. В смисъл през 80-те, края на 80-те и 90-те в Япония. Това си е било, не съм бил там. Това си е било, нали, съвсем нормална формула за един производител. Но мисля, че Honda са се справили просто брилянтно. Връщайки се назад, както ви казах преди малко, че CRX ми беше мечта, замислям се наистина, че аз с най-голямо удоволствие бих извадил пари за този автомобил. Би го постегнал малко, защото има тук-там какво да му се направи, като например сегментите самозасмяна на двигателя. Това е много редовен проблем при моторите на Honda от този период. Така че дори и ти да си я купиш тази, със сигурност ще трябва да правиш сегменти тук. Но купето е очудващо, не гнило, няма нито една ръждичка по него. Така че чисто като инвестиция за един проект, това е топ муцунка. Завоя ни, тук няма да влезе с пълна газ, защото наистина има трафик, но ще се опитам да изцеда малко. Абсолютно също беше едно време. Втора, трета, върти гумите. Забава. Абсолютно забава на пътя. За малко ви спирам от преживяването с тази кола, защото имам много важни новини. Нашия партньор, студио Автограф Детайлинг, тук вече се казва Signature. Няма да ви обяснявам защо. Същите хора са, същата фирма, същото внимание към детайла и същото превъзходно обслужване. Както знаете, всеки автомобил, който се снима в The Boys Motoring, получава безплатно почистване. А ползвате ли нашия код, когато си правите резервация за почистване и полиране и керамика на вашия автомобил, The Boys Motoring 10, получавате съответно 10% отстъпка. Така, тази я подцапахме, отиваме да я довършиме и след това отива в Автограф, не, ами Signature Studio, за да се почисти. Направих една кратка почивка, няма климатик, стъклото е ръчка,
Маля, до кога не съм дигал ръчка. Не, скоро дигах в ескорта, който снимахме. Така че, да. Свалих малко прозореца, защото като няма климатик, нещата доста бързо стават горещи в това купе. И си спомням едно време как се пресягах от врата до врата да свалям прозорци и така нататък. Мина бързата част, сега искам малко да ви поговоря за интериора. За мен лично най впечатляващото нещо тук са седалките, просто защото аз исках такива седалки. Моите бяха същите, не пишеше CRX на тях, велурче, но просто бяха адски прокъсани. По-конкретно, нали, шофьорското, защото хълбъка е много изнесен напред, влизаш, излизаш, с годините се протърква много и да, не беше красива картинка. Така че с много голям кеф отново сядам в тази седалка. По-евтините сивици тогава бяха с някакви други текстилни седалки, бяха супер грозни, в интерес на истината. Между другото, моята беше мега рядка, защото най-голямата опция, която имаше, когато ходих и по Honda сбирки, беше, че отзад беше с дискови спирачки. Това беше голяма рядкост. Иначе самия интериор горе-долу е прилична, пластмасата не е някаква супер евтиния, такава мека е. Не е много склонна на напукване от слънцето, което е хубаво, готино е. Таблото винаги съм размишлявал, че понеже е малък автомобил, нали, самият борт на таблото е изнесен много ниско пред стъклото, което позволява, нали, някакви рафчета да има, да си редиш някакви неща и чисто оптично прави интериора по-голям. Нали, японец е много добър в това, макар и семпъл да бъде интериора, той просто да бъде хитър и да създава усещането за простор, което е много мега важно според мен, особено в такива малки коли. Защото в днешно време малките коли са бая по-едри, бая по-високи и нямат нищо общо с едновремешните малки колички. Сега, наближаваме паветата, мисля наистина да ви го спестя това, защото ще стане лудница тук в колата, но е нещо, което просто може да стисне зъби за малко и да го изтраеш на фона на този малък картинг, на тази каляска на смъртта, дето няма airbag, няма хидравлика, няма ABS, няма нищо. Само ти, машината, много коне, малко кила, Исус Христос като твоя навигатор. Така, минахме паветата, малко ми кънти главата, но тук обикновено идва по-философската част на видеото. И често казвам, от сутринта си задавам въпроса дали тази кола е нещо, което бих притежавал. То аз, може би всичките коли, които ги карам в канала, са нещо, което бих притежавал. Но може би вече стана ясно, тази кола има специално място в сърцето ми. Много съм се кефел. Сега тук ще сложа около мене снимки, спомням се, че имам хартиени снимки на моята Honda. Просто да видите колко е близка като дизайн и, нали, какво означава това нещо за мене. И много интересна емоция да влезеш в един такъв автомобил след толкова много години. И то дори във версията, която ти си мечтал да имаш. Дали, примерно, хипотетично, ако си имал Golf 2 на времето, някакъв умрял такъв, със сигурност си мечтал да скачиш в Golf GTI. Това е горе-долу същото, нали. Но много забавното е, че колите са мега сходни, тя на практика е същата до края на вратата, нали? Просто задницата е малко по-различна и е по-лека. Но миризмата вътре, просто като влезнеш тази миризма, веднага ти напомня на вкъщи. Наистина много интересен феномен. Та размишлението ми е това, положително. Кеф ми е, върнах се, вкъщи съм си, познато е, инстинктивно си посягам към някакви управления на автомобила. Все едно, буквално вчера слезнах от моя. Позицията на седене е същата. По същия начин ми опира крака в средната конзола и веднага се сещам, че едно време ме дразнеше това, защото опира и не мога да си го наместя. Бога ми, същата работа е тук. Но ако едно време ме дразнеше, сега го приемам просто с една усмивка, защото е същото. Същото е. Мега яка кола. Отиваме няма да я лънчваме, ще направим един малко по-духовит старт.
защото все пак не е първа младост и не искам да я чупа за следващия собственик. Поворотите. Профил! Да, те лепи в седалката. Ама повървява. Върти гуми, няма тракшн контрол, нещо да се намесва. Не. Това, дами и господа, е един натурален автомобил, един суров автомобил, един малък японски хулиган. Познайте кой кретен забрави да си сложи микрофона на лънча. Той е кретен. И като на изпроводяк. Били хора, благодаря ви, че бяхте с мен в това връщане назад във времето. Много яка японска малка бегачка. Ти седиш ниско долу, колата е ниска, не те виждат в задното огледало, защото се прошмукваш като някаква нинджа за тях, особено тази черна. Моята беше червена. Да, това е. Благодаря. До следващия път ще видим какво ще е. От сега не знам. Чао!